Вратата на нашето министерство е винаги отворена за японски бизнес. Япония се намира в специално място в сърцето и представата на българските граждани. Лично по указание на господин Радев, в качеството ми на министър на иновациите и на растежа, преди няколко години подписах и дадох старт и ход на участието на българската държава в Експо Осака. Участвах заедно с президента Радев тогава в редица срещи в Япония по покана на японското правителство. Имахме редица дискусии, които бяха много конструктивни с представители на вашата държава, правителство и представители на индустрията. Подписаха се документи, които издигнаха нашето приятелство и нашите дипломатически отношения на стратегическо ниво. Аз съм впечатлен от всички възможности от гледна точка на технологичен трансфер, индустриално сътрудничество в приоритетни зони, които са с споделен общ интерес между нашите държави. Но отвъд всичките тези разговори за високи технологии, за насърчаване на иновации, на икономически процеси, Мейджи остава един устойчив мост между нашите две държави. Както и господин премиер спомена на предишната ни среща, вие сте истинския посланник на добрата воля между нашите държави. И благодарение на вас, на усилията на вашия екип, българския бранд присъства във всеки японски дом. Провел съм редица разговори с ръководството на LB Bulgaricum и ви давам нашата гаранция, че ще ускорим в максимално успешен порядък нашето взаимодействие, така че да се поздравим след няколко месеца с един успешен завършен проект. И се надявам след няколко месеца да мога да ви поканя пак официално вече на една открита церемония, която ще бъде следващата символична и практична стъпка в нашите взаимоотношения.